Уважаеми дами и господа, мокро, чисто, мръсно. Та за НДК за 3-та лева, така е с моя сяр. По принцип, в инвестиционни, не инвестиционните новини в статистиката и анализите, обичам 4-те мои древни професии, защото съм един. По този начин, по правилен начин за използване. Но от тази сектора, много се извинявам по принцип за... Аз не съм, нали, съвсем друго е на друго студио или в твоето студио да го обясниш това нещо. Спрямо баланса, а да сменя с много професии, много длъжности, най-вече тема в темите и концентрация и почивка не е лесно по принцип. Това, което мога да кажа, но естествено. Никога не сравнявайте нещо, което е направено в миналото, с нещо от сега. Виждате ли, скъса се нещо. Не е лесно. Случва се, днеска е така. Дори трамвая блъсна... Да, беше паркиран, това да ви кажа. Но за прочетения вестник на 14 годишите, никога не дейте вярвайте на тези, които обещавали, защото аз се попарих. Колко пъти ли? Три пъти по 10 от 2001-2002. Била неудавно за цяла десятка. Всичко добро. Но за скъсъл нормално.